Сега пак не знам дали снимам, защо постоянно се появява това нещо. Сега. Здравейте от нас, здравейте от Женя, Митко, здравейте Андрея, Неделя. Къде отиваме? Отиваме в Бон, да се видим с майка ми. С твоята майка? С моята майка. И... Тая коса не ми харесва така. Така, тя работи тук. Наблизо... Майка ти мръсна. Ей! Останете с нас. Сега ще си направим една разходка в Бон. Отдавна не сме били. Така. Гаце, какво става? Аз ти казвам, сега ще има затворени улици, ще има заради този карнавал. Ето гледай какво става. Не, човек. Ти може да не си тука. Обаче улиците ще са затворени, за да мине влака. Затворен да мине влак. Карнавалния влак. Аз се представям, че наистина не е в гора, пък тя не е в гора. Тя не е в гората. Тя напротив, тя е най-високо. Няма интернет. Тъй, ние както винаги трябва да дойдем в някой хубав турски ресторант да се позиционираме. Сега ще ви покажа. Наистина е много хубав ресторант. Днешния нас кара за 3 човека 63 евро. Ако искаш. Човека, ма ние не едем, не съм битва. Добре бе. Двама и нещо. Не хубаво, дай ще поръчим за двама. Chicken nuggets with pommes und Ayran. Ja. Für alles. Carne? Für alles. Aber sie Carne. Ja, ich kann nicht machen. Okay. Haben Sie Schkembe Churba? Nein. Корван. Е така се започва в турски ресторант. Красотичка. Там е грила. Тук са вече баклавички, сладички работи, срещанда на жена ми. Яди ми тук. Те махат различни. Женета, какво ще кажеш за супата? Честно, върха? Майко. О, майко. Много вкусно, човек. Ма и тая супа мириш много вкусно, наистина. Значи, пачо от агнешна глава. Перфектно. Това ли е предястието? Какво е това? Дай ще го нариш. Значи, Дай да го нариш. Значи турците съм ги признал в този отношение. Правят ти маса с предястията, с всичкото, с хляб колкото искаш. Турската кухня може би ми е фаворит по вкус, по подредба. О, данке де. И продължаваме с нещата, които не сме поръчали всъщност. Това може да е част от... Тук мога да искам брод бите.
Данка. Къде да има? Нищо. Това какво идва от днеска на Андрея? Подарък има, сок има. Знам. А това е детското меню. Еми къде е чиканът? Какво беше? Чиканагът след това. Искаш ли? Има вътре. Има ли? Това е по-бе. Да. Так ли шо? Иска по-бе. Еми, продължай. Ти как се казваш, Женя? Видят се идеш така. Забравих да се казваме, той е много вкусно леко е вътре. С червена леща и булгур. Ето и те са иде. Само, че забравих как се казва. И аз забравих се казва. Ето и с листенцето. Супер. Перфектно. И ерянчето видя. Ели, Фрага. Wie heißt das? Das, wir machen mit Couscous, das Name auf Türkisch Çiğköfte. Wir machen mit Couscous, Tomaten, Pasten und Gewürze. Sehr lecker. Wir können mit Eisberg essen. Ja, Няма. danke. Чикъвте. Чикъвте не беше точно чикъвте. И сега пристига още нещо. Вау, зупа. Wollt ihr noch etwas? Nein, danke. Alles klar, danke. Огън ли е? Това е огън, да. Баба. Получихме този път ресторант. Супер, гледай какво става. Месеца. Здравейте от нас. И пак сме в Кьон. Днес е жените на състезание. Обаче преди състезанието имаме около 3 часа и трябва да ходим да хапнем, за да може женета да има сила, да ги тръшка. Жене, какво стана? Какво стана? Ей! Алло! Тъй, сега сме в един китайски ресторант. Виетнамски. Тя да е. Азиатска кухня. Женя, различаваш ли кой е син, кой е дъщеря, кой е... Всички са еднакви. Бабата до внучката. От дядото до внучката. Не им се отразява на тия хора, не им се отразява времето. Не. Не бе, не им се отразява времето. Това е. Изглеждат млади, всичките са на една възраст. Жената, моето момиче, ще ги блъска ли днеска? Ще ги тръшкиш ли? Сега ще хапне моето момиче, суши. Отиваш и ги побъркваш. И ти суши, да. Значи, хората ще останат впечатление, че нашето ежедневие е само ходене по ресторанти. Само 4 недели чай. Нищо друго не прави. Другата седмица каун. Другата седмица кой знае. Ще виси липче. Женя, те с работите за коса. Те са ли? За какво се използват в България? Те са... Не знам, че кажа. Да се цигарите. Да се гасят цигарите по заведенията, ги дават. Уж, че няма пепелници. Ама... Има ли там? Честно, не знам да желая. И сега ще разберем. Не е за цигари определено. Данка, преди акцията ни пристигнаха. Женя, Чакай да се пада за стоп. те са гладни сега. Значи ето и нещо е за сосче.
Ма защо се сте били човек? Ако искате, ей така. Аз няма да то. Жената, що не ядеш, бе? Просто не е тежко. Да не ти е тежко. Това е преди аз тебе тази. Не, но няма салфетка. Имаме къде салфетка. Но не, че има и други деца. Те ми купиха, те имат, значи, шипси. Ама на тебе купиха ли ти? Да. Браво! Кой ти купи? Знам, да. Ето виж ли? Дори няма средимна опашка за за шипци. Да, така. Браво на отбора, браво на треньорката, браво на всички. Че как си мислят? О, сушито пристигна. Значи ядах много добре. Миш. Опа. Ето е моето. На жената, който с карили танка. Я ще слушам. Значи за първ път аз се наяждам без да ми е вкусно. Нещо особено не е тайландската кухня. Аре, добре, виетнамската. Какво ще кажеш? Твоето как беше? Добре. То салата ли, супа ли, който? Всичко сурово. Трябва да си ги чистя сама. Нема кеф да бъркам супа и да си чистя сама с каридата. В ресторанта спукаха жената от съобщения. Кога ще дойде? Какво е? Що е? Екеде? Бяга. Всички я чекат, защото е най-добрата. Целият отбор чака нея. Целият отбор чака нея. Обаче не сме на ресторант. Тънга-мънга няма. Ниче нещо, ма не са да еднакво. Най-добрата е моето момиче. Evet, bu adam şimdi kimin bize hiçbirisi söylemedi. Ben niye değilim şimdi? Drei und die 5 auch. Ja, aber sie muss schreiben. Blau? Die bleibt blau und die hat rot, ja. Genau. Und dann geht er hinsetzen. 3, 2, 1. 시작. Главата, тати, горе! Браво! Die sucht mein Papa. Und diese Frau. Papa, die sucht mich. Nein, ich will 시작. Schön. Браво, тате! Aha.
Женета, обърни се по къщи. Аз съм чесън. Това беше. И ето ни на път за вкъщи. Героите уморени. Кой има купа? Андрей направо. Тя ли Ще не е кажеш, че тя. Андрея е била на състезание. Изморена. Въобще ли е тя? Така. Още малко става да стигнем до нашия град. Както виждате, така се прекараме почивните дни. На гости, срещи, турнири и това. И така. Искаш ли да кажеш нещо? Жената се представи перфектно. За първо състезание беше страхотно. Сега се подготвим за следващото състезание в Нететал. Имаше емоция днеска. Да. Емоция от страна на всички. Обаче всичко свършва добре и беше. Всичко е добре, щом свършва добре. И беше всичко от нас. Последвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. И до следващия път. Чао! Чао!